Готов за снимане. Да извън барекова. Оле, какво стърчила, брат? Може да продължаш. Ей, тя се върти, брат. Ма пак слабо спира, какво ми хареса. Здравей, няма вътък да си да тръпа. Вчера Спира, направо и си. Ама сега няма вътък. Няма вътък. Няма да. Трябва да я загледи сега си. Нарушва да видиш какво става. Като пукни. Ти яко си